Катеричката изяла 10 сладки портокала, прясно мляко си наляла, пила даже се оляла. После хукнала в квартала, доста време повървяла, детски кът един видяла, до люшкалките се спряла. Хубаво се полюляла и на пясъчник играла, цял ден скачала дивяла, чак докато не разбрала колко се е изморила, останала без капка сила. Едвам-едвам се прибрала, до леглото се добрала, нито пила, нито яла, легнала и вмиг заспала.